Хора! Днес с Зогито ще играем на Roblox, като има една уловка. Ние ще си затворим очите, тя Зогито нали пак няма да снима, но спокойно. Отваряме си очите. Защото в едно видео, което беше за играем Brawl Stars лига, ако не сте огледали, отивате да огледате. Бързо. И че бях видяла един хит коментар, който беше казал може да говоря защото не снимаш. И аз бях отговорила, аз говоря от телефон, бях шала звучала по-добре, може да напишете такива коментари, защото ние говорим по телефон и знам, че не се чува добре, но няма как. Когато станем с по-големи, с така повече ресурс, с повече неща, ще видим дали може да... Ще имаме и микрофони, загреб екран. И ще ни е много по-добре, затова за... А пък и лятото все пак ще се виждаме много, тъй че ще правим много видеа пак. Двете, тъй че. Да. И за това може да не си изпитете, защото никой от нас не е виновно. Просто така се е случило. Виновно е, че се чува зле. Защото ако не бяхме говорили по телефон, ще се чува много по-добре. Както знаете от другите видеа, които сме ги правим правилния живот, когато не говорим по телефон, звучи много по-добре, но както виждам, по телефон звучи много по-зле. Да, после ще пробвам неща малко да го пообработя и ако стане да му усиля малко звука и така. Да. Като ако нещо не чуете, върнете го, усилете си звука и после пак го намалете. Да, нека да почваме, като правилата са, аз затварям очите, ще се редуваме с Зогито, даваме така надолу и на когато игра ми пипне пръста, смисъл, да. На нея ще играем, като не знам, като мисля, че са 4 игри, 2 за мен и 2 за Зогито. Тъй, че аз почвам. Само ще си направя така от начало да не... Добре, не мога. Добре, ние няма да играем супер много на самата игра, но ето това е играта. Зогито тя не знае в момента. И ще ни е много забавно. И този път няма да изберем плана. Да. Значи разбрах играта. Просто ние си имаме една история, където с Зогито играхме точно на тази игра и има 2 коли, ние си избираме вана. И ние до тук го правихме. Аз без да искам го хванах и го изтригах на 10 метра сигурно от нас. И после аз казах, Зори, донеси радиатора, донеси го, тя не знаеше какво е тогава радиатор. И там носи нещо с ремаркето, 500 неща, но не и вентилатора. И не знам как се казва всъщност. С Зорито влизаме тук, тя сега ще го направи. Дай на другата карта. Добре, бързо. Не! Не, гейвкам. Това без исках малко почнах с друго момиче. Така ли? Да. Хора, забравихме. Нищо, пак да си припомните, който не е гледал видеото, да отива да го гледа. Къде е Зорито? Ето я. Ние винаги двете играем, аз по някакъв. Ей! Аз после ще се пробвам да го обработя, там ще усиля малко повече звука, ако не се чува, не. Още се прави, но да малко ще излиза в лятото, така че се пригответе. Още почти то не се прави, в смисъл, то лятото ще се прави, сигурно ще излезе малко по-късно от лятото, не знам. Да. Още няма да ви казваме какви са тези 2 неща. Няма да казваме. Повечето
Аз той, че отидох сега. Чема с колата този път, защото... Не искам пак ванът ни. Аз понякога даже го правя нарочно вана ни да исках, че... Аз искам да покажа едно нещо, само никто да стои при мен, за да може. Да, чакай само да сложа... как се казваше? Двигателя. Идвам. Какво е това? Ето това. Гледайте как. Стойте, само секундичка. И аз не го знам. О! Как така? Аз буквално мога да летя, хора. И аз искам да пробвам. Стой на това. Ще ви го стой на падне. Да. Остани. Сега го издигли. Сега се го... Ама ела моля. Да, идвам. Да. Да, остая тази врата. Аз това гумици. Гумици? Аз намалтам гумите. Да. Ето го вентилатор. Дали се казва вентилатор? Не знам колко го ще ме поправят, ама мисля, че така се казва. Пишете долу в коментарите как се казва това сиво нещо. И съм си... Чакай да отворя капака, че трябва да сложа вентилатора. Готово. Тази игра, ако някой път, ние след това, тъй като след това видео, това ще бъде качено в сряда, тази седмица общо взето, което в момента кой е? Не се сряда. Не се сряда, но коя дата сме? Чай сега ще... 29. На 29 после зорито ще продължаваме да играем Roblox. И ще ви покажем имената ни. Хора, тази игра не е пистолет. Айде, ще убиваме тъпите зомбита. Ще го сложим, като знаем, че винаги е парчи. За това ще го сложим в багажника. И аз ли съм оставила това отворено и ти си го отворила? Не знам, ще го сложим това отворено. Като мисля аз да карам. Да, добре. Само да сложим това в багажника. Аз ще налия гориво. Между другото, хора, тази игра с зорито буквално е една от най-смешните ни игри. Добре, аз съм пистолета в багажника. Багажника, да. Тя ще налия гориво. Добре, добре, че го отворил, за да належи гориво. Ти сложи, там има още някои неща за служа. И сега го взимаме и бързо задържаме. Преди не знаех как се пълни. Фарове, трябва да фарове, много ясно. Само не клати колата. За да... Опа. Хора, аз наливам гориво. Да, Зори? Видях как може да се слага такова, как може да се пускат фаровете. Няма... Не държи време и виж как свети. Оу! Хора, научихме се как свети това. Браво на нас. Ново нещо. Да. Ще сложиш ли другия фар? Ами аз в момента слагам решетките. Намерих някакво писмо. Добре, прочети го. Чакай, сега ще го взема. Опа, взех го. С така взех и четка за зъби. Искам да... Ява, ти го прочети. Пустинята беше най-безопасното място за нас. Ами майче в пустинята ще бъде безопасно. Та четка мога и да... Било безопасно. Значи това не е добре. Да. Но дай сега да... Чакай. На паровете, знам само да ги майко, това колко свети. Хора, аз в момента с тази четка се пробвам да направя колата такава нова смисъл, но май не става. Добре, накарайте това да свети. Ще сложиш там другите врати, за да взема фенерчето и храна. Да.
тая храна по-добре да я сложа някъде отзад. Ей, чакай, съм В багажника. Добре, в багажника. Но там има място, вижте, аз ще го отворя. Охо. Тоест хора почват да се Намерих често подоби хора, намерих често. Да, се взех. Я сложете тези за двете отпред и отзад, които са. Няма храна, бе. В смисъл? Има бургери още. Да, чакай. Аз го взех. Хора, слагам нашия приятел котката. Хора, пожелайте ми късмет. Тези работите са в багажника да не вкъснат. Ние няма да минем толкова много, в смисъл, защото имаме още 3 игри да играем, иначе става много дълго. Има лук. Фенерчето. Мразим лука в играта. Ако искаме да не умрем в глад, трябва да Ядем. Джинкс, златен ключ, зари. Ако не знаете какво означава златен ключ на Джинкс, обясни. Златен ключ, само вие може да джинкснете човека. Например, аз джинкснах Зорито. И вие сега да кажете, и някой друг да има, тук все едно, и той да каже Зори. И той, ама като се каже златен ключ, той не може да казва. Той само секунда и идвам, само да сложа на нещо. Какво слагаш? Тук видях една храна на пода. Браво! Хора, ние винаги умираме от глад. Тъй, че сега ще тръгвам да стоя, че това не ми трябва. Затвори ли капака? Да. Хора, сега дърпвам ръчната, стоп engine и тръгвам. Ще има и втора част това. Не, няма да има. И поредица, това почваме поредица. А, да. Втората част, която аз ще карам. Добре, само аз ли си мисля, че това никога при мен не иска да тръгва? Да, да караме. Чакай, ръчната нагоре ли трябва да е дръпната, че да тръгне? Не, надолу трябва да е. А пък трябва ли да е на стоп или на старт? На стоп трябва да е. Тя не иска да пари. Аз ще карам хора винаги, само аз мога да карам се игри. Не само аз мога, винаги ми тръгва през другите хора. Винаги като сме двете, аз никога не мога да запаря колата. А като съм сама, винаги си карам съвсем спокойно. Надолу ли е ръчната? Да, надолу е. Пари. Хора... Ти как тръгваш? С какво тръгваш? Кажи. С по-голямото педалче. Тогава и знам какъв ти е проблема, защото той се кара с голям. Не знам. Майко, те първе! Поне нощ. Да. Леко с камъни. Ти гледай за камъни, не ме първе! Сто път. Да. Ще имаш камък. Марко. Оф. Не карам до офрода и не много пътя. Леко. Май, хора, какви сте големи камъни? Те са 5 метра камък. Ама ли се блъснем в тая? Да, поредица не очаквайте, ако сме най-добри само да ви кажа. И очаквайте много да се блъскаме. Като в тази игра не знам пак, защото... По едно време беше изкочил един камък, дето от нищо буквално и го удари, защото нямам време да реагирам, той се изкочил. Хора, разбрах как мога да си включа камерата и мен да ме виждате докато играем. Да, ме няма как. Зорито е тук. Мога после накрая да й се обадя по вайбах и нея да я видите. Зори, защо отиваш натам? Защото не мога да завия да се... Ей, сега пак ще на пътя. Сега не мога да завия нещо. Не се става с колата, за да не само да изпътя. Аз режа на моето меченце. Така, няма спираме на няколко, защото там на зомбите, ако ние сме си
Ама на Зори, имаме пистолет. Стоп! Спри тук, спри! Не скачай още! Зомби! Трябва... Чакай, къде е зомбито? В къщата има зомбите. Да, знам, че имаме в къщата зомбите, ама имаме пистолет в багажника. Кажи гасината къщата и ти настой. Тя? Спри. Ще завием. Ох, Давай. ами спри колата. Ръчната. Ръчна! Оп, готово. Между другото, хора, ако умрем... Не трябва да се плачи. Защото има буря. Не. Качва си, защото ще излетим тъй. Бурата ще излетим, няма да стигаме до никакви къщи. Имаме си храна и това. Ама горивото не са... Не се играе така играта, ама добре. Ръчна? Добре ли? Добре, всичко е наред. Аз си предлагам сега да стигнем 1010 и 100 метра и да спираме. Защото ще стане. Не, докато умрем. Не, да, това ще е много дълго. Аз стигам до 1300 да видим дали ще можем. Зори, видеото стане много дълго. Аре, се пробваме и не караме бързо. Добре. Караш ще бързо. Камък! Ние караме с 60, аре, почти с 80. Ти караш. Камък! Добре, че не се забиваме много рязко в тези камъни. Давай, карах с 60. Да, това не беше изобщо рязко. Стой. Се оттръгна. Май не тръгнахме. Аз си пуснах. Остави. Тръгваме отново. Хора, много се радвам, че вече мога и лицето да ми виждате да тук играем на игри. На Зорито ще се обадя после по Viber на края на видеото и ще видите. Обещавам. От този телефон просто говорим, затова да го държа тук и да я чувате по-добре. Тако, не би трябвало да има зомби, ама ти предлагам да не слизаме. Айде, 100-300 метра. Гевкаме. 1300. Айде, гевкаме, хора. От тази игра е Зорито наред. И да видим ли какво има в колата, защото там принципно няма зомбите, тогава да гевнем. Ох, добре. Гевкаме. Сега Зорито ще избере игра. Така. Не. Така, Ники, имаш две опции. Ама затваряй очи, давай пръста надолу. Добре. Готова ли? Да. Не ми казвай какво се пак. Както казах. Страх ме. Играта на всички. Само между другото да не е същата игра. Не. Даже да се падне същата хора, па няма да я играем втори път. Я ми прати покана, че нещо не ми е заризал. Добре. Зарито в момента ще ми прати покана, хора. Някой ме е питал за приятел. Хора, ако някой... Сетих се. Коя е играта? Така, ако искаш, ти ли се обясниш ли раз? Ти. Аз сте джойн... Аз съжалявам. Така, тази игра е може да играете колкото искате хора. Айде почвай, че някой ще влезне. Така. И в нея трябва да помагате да младим новите нива. Ние сме на четвърто. Играта е да спечелиш. Първо ниво. От първо ги почваме. Ох! Ей! Аз съм синьото. Това
Стой, отиди напред, още колкото можеш напред, само не падай. Да. Ето вижте и сега... Опа! Ако едната умре и двете умираме. Да, и ти отиди напред, аз скоча. Отива още много малко. Стоп! Да. Уи! Добре, хора, много сме се. Пак толкова. Аз това съм стигала до лилавото. Дай, добре. Давай. Ето, така и сега пускам още само Ники, внимавай, да. Стоп. Той, да. Аз съм синято, Зоргато е червеното. И трябва да стигаме до вратичките да минаваме. Ето, Какво да тук цъкна? А, добре. О, хора, в момента сме заедно. Внимавай тук. Вижте. Опа. О! Чакай, аз не успях да влиза. Как се влиза? Не Да, можах. стой. Умри. Как? Ники, умри. Да. Умри. Добре, умрях. Така. Ела, тя. Аз трябва да падна, ти прескочи това, аз трябва да падна. Ами аз паднах. Аз ще падна. Добре. Ти трябва да го прескочи, защото аз трябва... Чакай, тогава аз да съм отпред. А не, ти трябва... О! Така, и стой. Дай малко по-назад да пътна жълтото. Подскочи. Опа. Долу. Сега давай. И тя и мене ще ме пусне и тебе. Добре, този път не сме вързани, хора. Така. И не е нагласено, но наистина се затваряме очите. Да, не беше виновна. Така. Не, аз говоря, че не е нагласено за игрите. Чакай. Да. Хора, пишете дали искате видео на Аватар World да направя. Да. Или Зорито. Чакай. Аз падам, чакай. Чакай, че съм загребе. Чакай да съм пусне. Тъй. Така, ела внимателно. Да, готово. Аз го мина. Yes. Хора, ние нашия ден мина малко скучничко. Тъй сега внимавай много. Това е паркур, чакай. Да изчезва. Бързо идвай на главата ми. Да. Трябва да минеш това, давай. Чакай, следващия път. Отивай, бързо. Не! Стой. Ти го мини. Изчакай малко. Давай. Аз ще изчакам аз. Тази игра... Не са малки жабички. Да. Аз не забелязах, че сме жаби. Ники, трябваше да една по една. Защото трябва да се качваме на главите им, че падаме и двете. Знам. Изчакай малко. Чакай. Ники, на първия път не скачи. Скачам. Добре. Аз само се скоча. Бързо. Остака, мама уби. Ники. Какъв? Няколко глава, защото и мене букаш, тебе се букаш. Чакай. Минават. Готово. Чакам. Тъй сега аз трябва да мина много. Браво. Сега трябва да се качиш. Качвай бързо. Майко. Моля те успей. Не. Следния момент. Хора, пишете кой в коментарите е болен. И да ги... Тръгваш ли или не? Да. И дали вие сте в гарите на игра онлайн. Ние не сме. Не сме. Седила и така нататък. Да. Ники, една по една. Ами аз си мислех, че ти първа. Аз първо ще съм. Една по една. Ами аз вече не мога. Ами идвай напред, защото ми е много отдалечен екрана. Хора, тази игра е трудна. И ако имате нервички, със сигурност може да я играете. Но ако нямате, не дейте се мъчете като нас. Просто не дейте, няма смисъл. Няма смисъл. Ай! Едва успях. Да. Но се трябва да скочиш на първо на това квадратче си от спорта. За мой по-бързо да учиш там, да ме разпиеш. Както беше само 30-тия път. Както сега почти успяхме. Да, това сигурно ни е 10-тия. Майко! Давай.
Ето, видя ли как трябва да спеш? Давай, насилно. Браво, браво. Моля те, внимавай, моля те, внимавай. Насилно. Браво. Айде, минахме го. Ти си умрял 5 пъти, както и аз. Мисля, че 30. О, пак наистина завързани. Давай. Хора, Бързо. с завързани е много трудно. Охо. Нищо укрепим. Добре, как ме умрахме? Аз не знам. Yes. Сега много внимай. Изчакай. Тук имаме такова, това трябва да пазим нещо. Изчакай, бе. Минавай бързо. Ти отивай на другото. Нямам нищо. Къде отиваш? Чакай. Ами, мен ме страха, си мислех, че това ще е по-бързо. Аз съм тук. Аз съм тук. Имаме себе разстояние. О, майко, за малко чакаме да умрем, не само заради мене. Ако не умрем на това ниво сме велики. Хора, Кажи ми как не умрем. не знам. Това трябваше минимум 30 пъти Чакай! да умрем. Една по една. Добре, стой. Ти първо го мени. Първо ти го мени и после аз ще го мина. Те ми се разделичава екрана много. А, да. Добре, ти скочи на второто. Давай. Ти давай И на... това е яко. Хора, ако тази игра някой път я играете с някой, ето това е начина на това ниво. Ама то даже трудно се скача, в смисъл на тея, те са далеч. Ма, стрелях нагоре, бе. Давай. Овън? Той е далеч. Уип. А, да, извинявай. Опа. Чакай, Давай. Давай. Ама, дай напред ka... Ники. Да, какво? Отивам в менюто, отивам на второ ниво. Искаш ли... Можеш ли на лавото? На кое е лаво? Тъкни на меню Да. и... Хора, чакайте, че без да исках тук си направих нещо. Не бе, няма да гледам тук. Не бе, Хора нещо направи. Хора. Не, аз направих. Не, защото аз без да исках ми да... Ооо, колко е яко. И аз ми накарах да влезем тук. Не, аз направих нещо, защото без да исках ми даде известие, че там има ново видео. И без да исках го пуснах, вместо да го изтрия и да... Аз май няма да светкам лампички, после ще скачам нагоре. Не ти трябва да светнеш лампички. Иначе няма нивото. Изчакай сега. Изчакай малко, защото тъй минаваш много бързо. И екрана ми се различава повече и повече. И как? Скачам това. Аз съм на най-горното. Скачаш на първото ела, на първите лампички отиди. Хоп, ами да. Сега трябва пак да се върна. Да, защото екрана ми се различи, почти не ще да видя в момента. Не мога да се го зумна. Ох, здравей! Ти отиди... Ако искаш да ги направи. Чакай, стой сега на едно място. Стой. Да успея и с тези лампи. Чки. Хора, на вас случва ли ви се да кажете, например, с тези лампи и те да са много и да кажете чки. Знаеш какво направиш всички лампички? Направи ги на... Да, ти стой афъкъл. Отиваме и тук, което е по-добре. Ти ги направи всичко. Защото аз само като тръгна вече умирам. Нищо.
О, хора, това ниво мисля, че ще го минаваме цяло. Уи. Цялото видео. Аз и сега мисля да приключваме с тази игра. Да, защото това ще ми отнеме цялото видео. Да, то вече видеото е 30 минути. Зори, идвай малко по-нагоре, че много ми се разтечава. Добре, сте само секунда. Може ли така? Добре, чакай, не идвай. Поне на първото се качи. Не, едва се спасих. Внимавай. Давай, идвай тук малко по-наблизко. Чакай. Я стой, ще той. Изчакай. Папа. Хора, не дейте игра. Играйте смисъл, ама трябва да сте човек, който няма никакви нервички. Давай. Ники, ще ме избуташ. Отивай на тея. Иска да се изкача да ти говори. Знаеш така, ние правим коледна елха. Това е най-дразнещото ниво ева. И ще е тя, ще се кача. Ники, помогни ми да се кача. Виж как. Отиди, Ники. Зори, ти можеш да се качваш. Да, мога, ама я стой тъй на едно място. Ники. Чакай, Лана си. Чакай, аз ще правя лампички просто. Хопа. Не! Няма. Да, гейвкаме хора. Сега пак ще избера игра. Като да видите, че е честно, наистина ще спусна в момента камерата. Ето, затварям си очите, не гледам. Какво е това? Аз съм между две хора. Мисля да играем на тази, защото съм между две, ама на тази ми е по-близко. Само ти казвам, че ще сме много зле. Това не ме звучи добре. Има. Хора, ние сме адски зле на тези игри за двама. Просто ние не можем. Въртим се колелото поне един ги. Какво се падна? Падна ми се хиксче. О, супер. Аз карам. Добре, значи аз съм с педал. Ама ти въртиш, ти си наляво надясно. Да. Не, ти караш. Не, ти си караш, аз трябва да стрелям. Да, ни. Чакай, стоп. Спри. Така. Хоп. Каза ли кога искаш наляво, ето? Да ми каза, аз се справя, да не ме мърдай. Помешай спи го. 3, 2, 1, оп. Давай. Не моля ги чупиш движения, като те стойте едно минут, защото нали са големи просто. Те не го чупят за нас. Добре, те ще не го чупят. Не, искам ние да се ги чупим. Стой тук. Чакай. Едно дърво, ще дърво. Да. Ще щупя дърво, хора. Чакай! Те го щупиха. Те сега ги чупят. Майко, как изгърмях това дърво? Искаш ли да изчакам това да възстанови, че да го удариш? Да, ударих и храста. Изчакай. Да, удариш отгоре. Давай бързо. Моста. Добре, ние минахме за... Ама просто е тъжна. Къде че... Ако се... Чакай! Опа, направо ги щупя. Един сочо гарет да щупя. Топи дървото, няма как да миним. Това е забавна игра. Той бомбички. Ники спри да стреля за секунда, защото Ники спри да стреля. Ама аз така ги чупя. Да, ама внимавай, защото... Ако удари на бомбичка... Чакай! Ще щупя бомбите. Няма как да ги щупиш. Тук няма да... Това ще е трудно. Хора, ние един мост, принципно с зорито не можем да минем. Наистина. Можем да има. Трябва да клем бутона, щупи дървото. Да. Дървото. Чакай. То трябва танка. То танка трябва. Трябва бързо, че това се надига.
Бомба. Внимателно. Те са камъче. Да, но да Трябва че. да си купувам вече. Моля те. Забавно ми е. Хора, пишете, обичате ли да стрелите. Аз да видя какво пише. Елен бе. Чупи го е това. Ей, пак ще чупя. Леко бомба. Защото ти казвам да го направя, защото иначе няма да минем. И Ей. това е по-краткия начин на ония другия път. А, Трябва да успея на време. Добре. ето ние после пак ще почнем да се въртим. Че... Да, затова в момента давам бързо. Така, виж... Стоп! Дай да го беше доста дълго. Хора, вижте, аз в момента мога да давам да гледам назад, ама няма. Чакай, танка трябва там да стъпи. Да. Там ме спазва. Бързо чупи. Чупи ги. Така, бързо. Чупи я. Спокойно. Чупи. Успяхме. Ники, моля вас. Добре, нямам ограничен брой патрони. Мога да стрелям колкото искам. Да, ма те ми пречи понякога. Спите, айде. Чакай. Хапа. Хап. Той се обясна. Тук вече трябваше да... Най-дългото добро време, защото нормално Ники спри да стреляш, той не може. Може да се стреля. Не знам. Хора, страхме. Няма да... Не, винаги като отидем някъде... Няма сега да го казвам. Няма сега да го казвам, че ще ни участвам. Хора, пишете долу в коментарите дали вас някой ви е участвал. Мен. Гръмни го и горе. Кое? Тук можа да кажа за опазок, няма патрони, ама имаме. Леко с бомба. Не летим. Леко бомба. Летим, виж екрана. Да, заради това, защото имаме хълм. И просто играта не е достатъчно добра да са направили чак толкова, че да стъпим. Правилно. Искам да не съм на този хълм, толкова не ми харесва. На кой? Този хълм не ми харесва. Топ! Ох! Ох, хълмото. Така, я го страни. Не, мисля, че може да го вземем. Отиди. Може да го вземем. Мисля, че може да го вземем. Да. Да. Чим гладен ключ на Не. ти е работи. А така. Как ги гръмнах. Тя как сме умрали? Не го казвай! Ще не го участваш. Прекалено късно. Стигли. А така. Чакай, отиди първо на това и после ще ни издигна. Опа. Опа, имам ли май? О, добре, пак аз си стрелям. Чай, че си казах, опа, зорите сега. Предницата няма, само да кажа. Как така предницата ние няма? Удари го. Издигна. Да не трябва да има предница. Защото отпреди нямаме нищо. Да, то отпреди не трябва да имаме нищо. Чакам, Ники, удари. Кое, къде? Отстрани другата. Така. Чайте хора, че малко се намалих екран. Добре, много сме добри. Ние на игра... Те сме много зли. Ако още един чекпоинт, мога да се още един чекпоинт. Трябва да удари всички. Смисъл как такъв ще един чекпоинт? Ама е чекпоинт. Да, чекпоинте. Чекпоинте. Давай. Да, тъй като крали. Тъй като кралици. Аз напълно забрах, че предвиждам. Как ми си играем? То не е така. А как не го щупя там и на път?
Той, че не искам пак да Между другото, тази игра никога не сме играли точно тази. Да, имало е друга и такава танкове, ама по-различна. И по-трудно. Идеята е, че И скоро трябва да приключваме с тази игра. Вече видеото е 40 минути. И видеото е 40 минути вече. Това не е добре. Хора, ревкаме. Добре, чупя съндъка и ревкаме. Ревкаме ги? Да. Айде, чао. Така, Зорито е наред с последната игра. После ще и се обадя по Viber и вие ще я видите. Така. Затвори се очите. Да, първо само в момента скролвам. Ох, И... тази игра се падна. страх ме. Хора, ако се чуете, що си пускам и... Yes. Значи първата игра ти предлагам да сме хора. И аз не съм почнала, като никога не знам да е почнала тая. Изчакай да те снимам. Ники! Няма да учиш. Удрай! Удрям кино. Само ме се секунда. Ето, дявол, стана малко, давайте. Опитайте се да го ударите без да... Не! Ох, за малко чака да ме задушат. Няма как да го ударям. Ники! Удрай! Внимавай да не влезем. За малко чакаме да го убием. Гледай, там душите. Аз гледам тук да не душат хората. И ги спасявам. Да, давай. Хора, тук сме се набутали. Набутахме да сте. Някой съм. И аз шах да влезна. Защото да забравих, че това тук е на дяволите. Аз не взема парите, жена. Да, Зорите също дойде хора. Не трябва, аз имам 800 лева. Ама ти... Колко имаш? Ами... 294. Парички! Ти ги вземеш, аз имам 800 лева, тук сте много сами. Зеленото, Ники! Какво? Идвам. Има бял, който го душат някой. Добре, успяхме. Ти в момента при кой биеш? Кой биеш? Един е тук. И тук сме на твоя. Ама тя сме на зеления. Да. Как всички просто спряхме? Ела за по градата. Не. Ама аз не го писнах. Ники не ме удря, аз съм убил. Тък му бухалката ми се щупи. Аз тъпнах да се взема друго време. Аз няма да се стоя с бухалката, че... Бронил ги е? Не. Тя взема една браза. Ох, как се треснах тук. Ето е дявол. Убихме го. Помощ! Айде да изпая накрая, убихме го. Ники! Добре, давай. Много сме добри хора, между другото, на тази игра. Ники. И тук? Добре. Хора, ние принципно тази игра не сме играли доста време. Помощ! Няма се да си смени. Вече съм дявол. Но не за дълга. Аз се удара. Зорито взима полушанка и сега тук ще примама някой дявол. Хихи. Те пишем полушанка. Ох, едва успях тук да ги ударя. Къде? Помощ! Тя ти помогна. Да, знам, видя. Помощ! Не. Ох. Така. Един долу. Благодаря, че ми помогна. Колко дълга се приготви? Между другото, за тази игра винаги стойте зад дяволите. Просто, защото иначе ще ви грабанат. Пък ако не играете с човек, който може да ви
да ви удари там, да не станете дявол. Чакай, не, пак ме хвана. Щупих си бухалката. Не мога, нямам бухалка. Не, помощ, помича. Съм спила без дърга. Отиди да се хилнеш. Точно когато зорите я хванаха, ми се щупи бухалката, ама и мен ме хванаха. Къде си? Успя ли пак да се хвана? О, не, бразо, да се щупи и сега няма кой да помогне. Както виждате, тази игра е трудна. Да, защото трябва много дяволи пред нас. Аз върнам нещо. И после да ги удръжа, не се набира напред, не се набира напред, защото няма... Помощ! Казах ли ти? От кога в играта има пистолет? От както я играем. Те ще дойдат, не се набирай. Някой не се закрещи. И те лекичко ги удрали, защото... Не. Ударих я. Виждам как идват правотата и се слагат сами. Избяга, сега да го ударя. Там много. Да, то има един зелен дявол, който отпва да пази. Не. Димони. Помощ! И мене ме канаха. Сори. Те демони са много гадни, Да, те са много на всичкото отгоре хора. Ще ги чакаш да идват през вратата, защото... Апа! Да ги втора ще се хвана от тук. Елам? Не бе! Не! Ох, благодаря ти. Той тръгна да ме души и буквално просто аз отидох навътре. Който че беше пред вратата. Бягай! Не мога! Задържаха ме! Фанаха ме! Не мога! Мен ме закресва в земята. Нищо. А сега трябва някой да ми помогне, защото съм на земята и не мога. Просто ще се... Някой трябва да Зори ела ме уби, защото съм на земята и съм се закрещила, пък не мога. Тук че помогна има. Ама аз съм на земята, аз не мога. Не мога, скачам. Не мога да се... Не мога. И това не мога. Идвай тук да ми помогнеш да ме убиеш. На земята съм един зелен девол. Точно, те убия не мога. Не мога да ударя. Хора, май ще изчакам до други. Опа! Сега ще ме убия. Да убиш. Да, ако му помогне. Помогна в втората секунда. Пак съм на земята. Ела да те задуша, могат. Ела ми отгоре. Не без не ме пи. Добре, хора, имаме малък проблем с техниката. Просто да се стани отгоре върху мен. И аз ще хвана. Не знам дали ще мога да те задуша, но... Застани отгоре. Не толкова отгоре. Не трябва никой да ти помогне. Не. Сега се закарещи до земята. Сега ела пак. Изчакай. Ела бързо до това момиче още не е дошло. Пак паднах. Ма тя ме запори това момиче. Хванахте. Трябва да стоиш. Стой. Сега ако двете сме закарещени, какво става? Аз отклещих. Хора, ревка ми пак ще цъкна слогито. И пък да приключваме, защото това видео вече стана дълго доста време. Да.
Чакай. Вайбърчето. Сега ще се обади на Зорито по Вайбър. Здравейте, хора! Днес ще си говорим как мина нашия ден. Обаждаме се. Как си? Ау! Сега ще ми отговори. Здравейте, хора! Ето си я Зорито. Къде си? Ето я. Ние ви казваме, че аз малко да се видя на... Чао!